Здравейте, днес ще правим лазаня, но мама ще готви, аз ще снимам. След като направихме белия и червения сос, подмазахме тавичката с малко олио и почваме да редиме един ред кори, които потопихме във вода. Да, предварително бяхме сложили във вода, за да поумекнат малко. Така, слагаме червен сос. Поливаме отгоре и с бял сос. И нареждаме пак корите отгоре и така до горе. И сега слагаме вече последния ред. И поръсваме отгоре с кашкавал. Слагаме във фурната на 250 градуса до готовност. Ето и нашата готова лазаня. Ако ви харесва, абонирайте се и харесайте видеото за още такива видеа.